Вече над 30 години Palisandr създава продукти от дърво с внимание към всеки детайл, които съчетават традиция и безкомпромисно качество. Като българска семейна компания ценим личните отношения, прозрачността и партньорството. В сърцето на Palisandr стои екип от отдадени професионалисти, които ежедневно работят с внимание към детайла и с грижа към нуждите на клиентите. Нашият опит, натрупан през годините, ни помага да изградим стабилни партньорства и да спечелим доверието на десетки бизнеси и клиенти в страната и чужбина. Всяка стъпка от разкрояването до финалната обработка е контролирана, прецизна и ефективна. Със стремеж към устойчиво развитие внедряваме съвременни технологии в производството, които повишават ефективността, оптимизират процесите и гарантират постоянно високо качество. Нашите съоръжения от ново поколение ни позволяват да работим с висока точност и постоянство. Съчетаваме автоматизация и човешка експертиза, за да гарантираме устойчиво качество. Зад машините стоят хора, професионалисти, които влагат знания, умения и отношения. Всеки готов елемент е резултат от отговорност и стремеж към съвършенство. Работим за бъдещето, без да забравяме корените си. Съчетаваме традиции с иновации, за да създаваме стойност, която надхвърля очакванията. Нашата мисия не е просто да доставим продукт, а да предложим решения, подкрепени с експертиза и ангажимент към успеха на всеки наш клиент.